Животът е чудо, що може да те срещне с такива нереално приказни места. Намирам се в Сърбия, съвсем близо до границата с Босна и Херцеговина. Това е Дървен град. Създаден е от един мечтател, известният режисьор и музикант Емир Кустурица. По негова идея през 2005 година Дървен град е построен на най-слънчевият хълм в планината Мокра гора. Прекрасно, сладко селце, като на Джуджето Боско. Приказно място. Първоначално селцето е служило като декор на известния филм на Кустурица «Животът е чудо». С времето Дървен град се превръща в туристическа атракция и заживява своя собствен живот. Вижте тези изумителни къщи в типично сръбски планински стил. Мястото е и снимачна площадка. Има кино, хотели, ресторанти, включително и площадка за хеликоптери. И всяка улица е кръстена на известна личност. В момента се разхождам по улица Федерико Фелини. Значи Че Гевара, Марадона и Юрий Гагарин. Интересна комбинация. А на централния площад Никола Тесла срещаме Достоевски. Да не забравяме, че Кустурица е фен на руската култура. Затова тези дървени къщи съчетават сръбската с руската архитектура. Това ракия ли е? Ракия. Каква? Imate dunju, ima divlju krušku, ima medovača, medovina. Hoćete li da probate krušku? Izvolite. Мерси. Da li... Лепша. Искам да разгледам църквата Свети Сава, а Свети Сава е покровител на сърбите. Така както Иван Рилски е покровител на нас, българите. Църквата Свети Сава е изцяло изградена от дърво по традициите на сръбската и руската православна архитектура. Пъстроцветни дървени къщички, кристален въздух и безбрежни гледки към планината. А в една от тези къщички живее самият Емир Кустурица, който се обявява срещу глобализацията. Можете да опитате сръбски ястия с местни продукти по стари рецепти. Сигурна съм, че са много вкусни, но ние бързахме за нашето рафтинг приключение в съседна Босна и Херцеговина, за което ви разказах в едно от моите предишни видеа. За по-малко от 2 часа успяхме да се потопим в магията на Дървен град и да се пренесем в свят без глобализация. Там, където тържествува красотата и простите радости в живота.